По време на мандата ми България ще излезе от механизма за мониторинг. Никога България и Румъния не са разглеждани като двойка. Всички страни ще бъдат третирани по-отделно. Сигурен съм, че вашият премиер и неговото правителство ще направят всичко възможно, за да бъде взето решение по време на мандата на тази комисия. Решение ще бъде взето. Обичам премиера на България като брат и приятел. Той е един сериозен, силен човек. Не смея да кажа, че е като мен. Каза, че убеден, че ще има сделка споразумение с Великобритания. Вие обаче съгласен ли сте с тази предпазна фаза за 4 години да бъде лишен на достъпа до социалната? Вижте, трябва да го разделим въпроса на две. Първо, трябва да направим всичко възможно Великобритания да остане в Европейския съюз, защото това е изключително важно за Европейския съюз. Както за Великобритания, така и за Европейския съюз. Второ, надявам се на днешния съвет да се намери този компромисен вариант, който да задоволи общественото мнение и референдума на Великобритания да бъде такъв, че накрая да останат в Европейския съюз и в същото време да не се нарушат социалните придобивки, да ги наречем, на които има там. Затова ние имаме в отговора си няколко предложения, които ще настояваме да влезат. Това е за детските, това е за да важи само за Великобритания това разбирателство, не и за други страни. Да, ние сме за 2 плюс 1 плюс 1, да се хванат измамниците, а не тези, които действително работят. Но да се надяваме, че на съвета ще бъде всичко наред. Господин Борисов. Първо да няма реципрочност в вида, в който се предлага, защото утре пък ако англичани дойдат в България и искат детски надбавки, каквито са във Великобритания, нали ние трябва да ги даваме, е едно. Няколко са нещата, но и посланник Цанчев може по тази тема да ви информира. Давайте други работи, каквото са ви казали да питат. Искам да попитам по въпросите за имиграцията. Да. И ако не се постигне решение на въпроса с Турция, т.е. ние готови ли сме да подкрепиме план Б, който идва от Вишеградската четворка и също ли бихте коментирали контраблокадата на българската граница? Много тежък момент. От една страна аз защитавах Гърция в Прага, защитавах единната европейска общност, настоявах да затвориме външните граници на всички държави на Европейския съюз, докато се интегрират и съответно тези мигранти, които са в Европа, бъдат релоцирани, съответно върнати в своите държави, в които са дошли тези, които не отговарят на критериите си. И влизането в Европа да става само през официалните контролно-пропускателни пунктове. В същото време недопустимо, просто брутално и грубо, вече месец гръцката държава не се намесва по никакъв начин за затварянето на нашите граници. Буквално, и аз днес ще го кажа и на съвета, два пъти говоря с Ципрас и реч, добрият тон, дипломацията, колегиалността, добросъседството съм се опитал да ги запазя в максимален обем. Но това някакви, каквито и да са хора, да си решават и да затварят пътища на друга държава, в други векове, не знам какво ще стане. Така че позицията ни е не само много вече твърда, не става просто дори за средства, за това, което губиме. Това е просто целенасочено отношение към България, защото други пунктове не се затварят. И с господин Юнкер съм говорил, ако искат още утре да пратят на границата в България комисията представители да видят в какво състояние са българските шофьори на гръцка територия. Днеска ние пращаме бусове, взимаме ги оттам, прекарваме ги на наша територия, да могат да се нахранат, изкъпат, да пият вода. Пращаме храни, за да съм организирал сега за нашите сънародници, но това просто няма никакво обяснение. И не само, няма човек, който би го одобрил според мен.
Господин Борисов, ще успее ли България заедно с Румъния да приключи този механизъм? България направи немалко. И особено аз съжалявам, че тук и към господин Кер имаш и други въпроси, защото говорихме с него на тази тема. И комисията, и в самия доклад се отчита, че това, че се раздели съдийската колегия, прокурорската колегия, че избора на съди от съди, на прокурори от прокурори, засиленото влияние на инспектората, конкурсното начало, това, което се направи, е добре. За съжаление се оказа, че около една година ние не сме готвили закони. Това е голяма слабост на българското правителство и затова възлагам огромни надежди на госпожа Захарева, която усилено с експертния си потенциал и на съвета, който изгради, пете закона, които са изключително важни. Там слагам и закона за тероризма, там слагам НК, НПК, съдебната власт закона. В момента се пишат, оказва се, че въобще не са работени. Камо ли да са готови? Аз исках в февруари да ги приключим. Вчера на Министерски съвет запознах с госпожа Кунева това, което предлагаме за борба с корупцията като агенция, която да бъде реално много действена и в нея да влязат няколко от сегашните структури, които работят по тази тема и да бъде много ефективна. Държа изцяло да бъде избирана от парламента, да бъде само под парламентарен контрол, за да бъде максимално отдалечена от Министерски съвет. Друго, което бих могъл да кажа, там да влезе и комисията по конфискация, защото винаги съм твърдял още от главен секретар, че ако искаш да нанесеш щета на някого, трябва да вземеш парите или имуществото. Придобито по престъпен начин, разбира се. Така че тази комисия не само трябва, или това бюро ще се нарича, не само трябва да установи дали има конфликт на интереси, дали има престъпления, дали има корупция, но и съответно веднага да отпочне заедно с съдебната палата, не случайно един от отделите на съдебната палата ще отиде там, да се тръгне и към връщането на ограбеното или придобито по корумпиран начин имущество на държавата. Това е целта на това бюро. Много сме амбицирани. Надявам се и госпожа Захарева ми е казала, че до април месец ще смогне с подготовката на тези закони да ги направиме. Искам само на вашите зрители и читатели, особено в България, на вашите колеги да кажа, че в предишния ми мандат ние искахме да се отделим от Румъния. Тогава Европейската комисия направи за Румъния на 6 месеца да са докладите, а за България на година и половина, което беше оценка за нашата добра работа. Тогава ние също имаше много гласове да се отделяме от Румъния. За хубаво или за лошо, ние с Румъния сме съседи, както за Шенген, така и по съответно този мониторингов доклад за сътрудничество. Не случайно очаквам до 10-ина дена, госпожа Захарева каза до края на март, нека и до края на март да е, но от Европейската комисия да бъдат пратени наблюдаващи прокурори, които да помагат по механизма за сътрудничество. Така че всичко, което е необходимо, аз се надявам до средата на тази година да го задвижиме с пълна сила и вие сами чухте, господин Юнкер, колко вярва на това, което ще направиме. Господин Борисов, един по един, не бързо. Още две спрени обществени поръчки днес са. Това някаква тенденция или защо се спрени, очакваме ли? И защо сега? А кога трябваше? Това ви питам. Винаги имало някакви съмнения, винаги имало... И аз съм спрял десетки. Ако си спомняте, още бях кмет, когато анулирах конкурс на метрото и при следващия търг беше със 100 милиона по-ефти. Сега препроектираме, сега мисля, че ако минеме през едно друго трасе, но съм дал до утре на госпожа Павлова да ми подготвят варианти. Ако махнем тази голяма в средата лента между двете платна и я намалим от 30 на 25, ако намалим скоростта на 120 км, тогава радиусите на завоите са при 140 км скорост разрешена на магистрала, радиуса на завоите трябва да е 5 км. При 120 се намалява много и съответно поевтинява. Отделно съм възложил по Хемус трасета, там където имаме готовност. Сега имаме точно от
Ябланица нататък, където продължава, ще почнем да строиме, докато препроектираме. Съответно съм казал, че за такива големи суми е хубаво не да е 100-1000% да е прозрачна. Всяка една процедура пред очите на медиите да става, на неправителствените организации, всички са добре дошли. И не на последно место имаме и сега закон за обществените поръчки, по който ние трябва да го, който ние трябва да го направим. Така че, за да се стигне до едно решение, се правят необходимите проверки. И съответно, когато съм взел тези решения, те са били в услуга на обществото. Не виждам защо в един момент ме питате за дадена обществена поръчка, а после ме питате, ако съм спрял, с какво право съм я спрял. Нека да го наречем политическа воля. Те са законосъобразни и проведени и съответно законосъобразно спрени. И утре съм разпоредил на спортния министър, ни подготви по същия начин да спреме и обществената поръчка за зимния дворец. Тъй като и там така от моята проверка излизат неща, които, нека да ги наречем, няма извършено престъпление, но може да се направи по-добре. Господин Борисов, много станаха догадките вече кой какво вижда в огледалото. Моля ви се, кажете, вие какво виждате в огледалото? Аз по тази опорна точка не мога да говоря. Трябва да ви кажа, че в огледалото винаги съм виждал себе си. А пък, когато си дадох сметка след Лондон, за което благодаря на това момче, че дори може да витае съмнение върху моята честност и принципност, мисля, че реакциите са повече от ясни. И трябва да ви кажа, че амбициите са ни да направим България пример. Ще го направим. Не само с него, и с много други хора, както виждате. Много има съвпадения. В смисъл съвпадения, на кое не ви разбирам? Много негови поръчки. Всеки има право да участва там, където намери за добре. Ние в същото време никога не можем да кажем към дадена фирма, особено когато няма в нея политик, че принадлежи на някой. Има адвокати, утре ще ни осъдат. Затова аз използвам инструменти, които са законосъобразни. Дали липса на пари, дали възможност да се направи по-ефтино. Всъщност, целта и това, което виждат хората, е политическата воля. Аз нямам нужда да ме подкрепя никой. Понеже чувам, че някой искал сега за нещо да ми подкрепи усилията. Изобщо нямам нужда от себе си. Аз имах нужда да усета себе си достатъчно силен, за да го свърша. Аз имам тази воля. И толкова ми е спокойно, толкова ми е леко. Ако искат всичките да ми убиват война, защото виждате в огледалото започват да излизат, кой ли не. И да се разправят по начин брутален помежду си, ако ще. Нямам никаква зависимост и ще ви го докажа, ако някой още не се убедил в това. Така че благодаря на това момче в Лондон. Много ме жегна. И има голям принос. Защото действително, като се огледах отстрани и разбрах, че за нормалните хора може би така изглежда. Изех всичките мерки, които виждате и колегата Юнкер и всички в Брюксел подкрепят. Искам нещо да ви се закълна и да го знаете. Нито един европеец, американец, руснак, какъвто искате, нито една институция в света, за която се заклева, не ми е дала този съвет. Не е говорил никой никога с мен. А камо ли за такива приказки, че от Брюксел ми казала, пък Меркел ми казала, аз съжалявам, че я изпуснах. Ще я доведа да ви каже нашия разговор за какво беше. И тя ще дойде. Единственото, което съм чувал от тези хора, че имат пълно доверие в мене, и ако някъде грешиме или някъде, ако не е достатъчно силно това, което правиме, вярват, че се поправим и ние го правим. Аз пак казах, по документи
е абсолютно законосъобразно. И понеже госпожата беше така любезна, ме попита защо сега, защото изчаках КЗК да се произнесе, че е законосъобразно. Ако беше се произнесло, че не е незаконосъобразно, щях да дам на прокуратурата. След като се произнесоха, че е законосъобразно, аз проявих политическата си воля, говорих с колегите, има действително по-добри възможности с друго трасе или с намаляване на габарити да бъде поправено така, че да стане по-добре за хората. Друго? Питайте! Питайте! Ще видя след малко. Надяваме се Великобритания да остане в Европейския съюз. Европейския съюз без Великобритания не е същото. Аз мисля, че всички колеги, където сте тук, биха ме подкрепили в това. Да. Друго, питайте ме нещо още за огледало, за каквото искате. Така че да не пропуснаме това, че чух, че някой казва, че от някъде ми било казано. Това ме обижда. И ако ми намерят човек, който да каже институция или каквото и да било, веднага давам пред вас оставка. Това е лъжа, това е опит да се изманеврира заради волята политическата, която имаме ГЕРБ. Но съветвам верно да всички си вземат по едно огледало. И когато видят някоя сенка или нещо, което да ги притесни, веднага да вземат мерки. Нали? Ние не сме идеални, не сме безгрешни, винаги съм го казвал. Важно е веднага да се поправиш, ако нещо прецениш, че не е обществено прието или има обществени съмнения. Да, атакуват ме сега, че заради съмнения, заради витаене на слухове съм взел тези мерки. Не трябва да ги има в обществото. Ако искаме да бъдем действително една сериозна държава, да не пропусна много важно нещо, особено в разговори с господин Юнкер, и затова той вярва на това, което казваме. В доклада специализирания съд и прокуратура са похвалени. Има комисията за конфискация е похвалена. Затова ние стъпваме на тези организации, за да минеме крачка напред. И пак казвам, до средата на годината се направят доста неща. Особено като дават и наблюдателите и видят всичко това, което искаме, за да сме и достатъчно мотивирани, че е правилното това, което решаваме. Аз мисля, че ще успокоим и обществото в тази посока. Съжалявам, че една година е пропусната в неправенето на закони. Ние докато само си говорехме за Конституцията и какво трябва да се направи в нея, се оказа, че сме пропуснали много време в подготовката на това, което сега трябваше да влезе в парламента, за да мога да дойде март месец с вече приети тези закони. Това ще стане април. Благодаря ви, че дойдохте, благодаря ви, че записахте и Жан-Клод, защото в България оттенъка беше, че едва ли не някой ще ни разделя или някой от нас е по-малко доволен или по-малко недоволен. Точно обратно. Забавихме се, ние знаем, че сме се забавили, да не говориме тази година и половина това, което се случи в България, изпуснахме тази инерция, която имахме пред Румъния. Само преди 3 години докладите на Румъния бяха за 6 месеца, на България бяха на година и половина. Това беше публичната похвала или потупване по работа на България тогава. Сега, какво ни каза комисията? Стягайте се и догонете, ако някъде сте изпуснали сроковете. Пълно доверие не имате и ние ще го направим. Благодаря. Лека работа. Питайте още нещо. Добре, ще ви питам. Защото чух, че съм се скрил от медиите. А като имам работа, не ми се говори. Сега съм се... Нека имаме време да обработим това, че трябва. Кой казва това? Особено пък... Сега с кое? Защото по принцип знам, че когато не са в София, редакциите се обаждат на журналисти и им казват питай за това, питай за това, питай за това. Така че, ако съм ви засегнал с нещо, аз не държа да се извина. Не съм имал това предвид, че ви нямате къл да ме запитат. Но знам, че има по 2-3-4 неща, които не може да не са ви казали. Питайте за поръчките, питайте за Пеевски, питайте за еди какво. Добре, ако искате да ви питаме, тази сутрин министъра на транспорта в най-общите линии обяви контраблокадите българските за като
както разумно средство за, за проголяване на проблема. Вие одобрявате ли този начин? В 21 век се оказа, че това е единственото средство. При нормално работещи държави, за съжаление в момента Гърция не е такава, колкото и да ми се обидат, когато един премиер се обади на друг премиер, той взима някакво решение. А два пъти му се обади за едно и също нещо. Когато външният му министър се обади няколко пъти, вътрешният министър няколко пъти, транспортният министър няколко пъти, областните управители няколко пъти и не пращат полиция и жандармерия да очистят трасето, това, което трябваше да направят, вече един месец. Какво да им предложим? Какво? Аз слушам и аз какво казват хората от репортажите. Московски ми се обажда през един час. Затова ви казах, че сега съм организирал транспорт, храна, да ги вземат от Гърско, да ги доведат. Дет се вика да отидат до туалетна, да се измият. Такива условия те са поставили нашите хора. И с какви мерки повече? Какво ме посъветвите? Вие сте в Брюксел да направя повече. Говорих с Юнкер, говорих с всички. И те казват ми, гръцкият премиер казва, Бойко, извинявай, нямам контрол върху ситуацията. Ама тогава си затворете пристанищата, затворете си ги вътре страната, защо измъчвате българите. И то тенденциозно. В момент, в който аз се отказвам да ми дадат пари да направи границата с Гърция с ограда. Отказвам помощ на колегите си, за да демонстрирам лоялността към моите съседи. А Европа чува ли ни? Вижда ли ни в този критичен момент виждани, за нея? Но нормално работещите институции се обръщат към гръцкото правителство. Гръцкото правителство им казва, за съжаление, нямаме контрол. Или воля, каквото искате. Така го разберете. Казахте тогава ми предложенията за шенгенските критерии за Гърция. Сега, които... Що са ни съседи? Що са ни съседи? Тези... Знаете ли, в такива моменти и реакции, изказвания или натиск остават за дълго в съзнанието. Ние десетилетия се мъчихме и за радост махнахме оградата с Гърция. И сега и българи, и гърци си пътуват спокойно. Ние сме против тези, които ядат, пият и по абсолютно неправомерен начин тормозат шофьори. Ние не сме против нашите съседи. Ние искаме напротив, магистрала Струма да е моста между България и Гърция, както Марица с Турция, както всичко това, което изграждахме и с толкова желание прави. Надявам се, и сега имам индивидуална среща двустранна с Мицотакис, новия шеф на десницата в Гърция. Ще го помоля и него за съдействие. Но иначе аз и в комисията, и на колегата Ципрас многократно съм го поставил вече въпрос. Добре?